Здравейте, приятели! По молба на мои близки написах една статия за кумовете, в която се споменава и за кръстниците. И за да не я преразказвам, сега ще я прочета просто. След това ще я публикувам и в моя сайт. За кумовете и тяхното значение. В тази статия ще се опитам да внеса някаква яснота за това каква е ролята на кумовете в живота на младото семейство. И тъй като по традиция кума трябва да бъде кръстник на децата на младото семейство, ще спомена и за задълженията на кръстника, тъй като в много случаи за кръстник се избира някой друг, който не е кума. Обикновено по отношение на светите таинства в нашата православна църква ние търсим основания за съществуването и оформянето им в свещеното писание. Но в този случай това не е така, защото Христовата църква е създадена в правната юрисдикция на римското законодателство и относно правните изисквания за създаването на брак, църквата е взела основание от римското право, както това е прекрасно описано в статията "Брак ли е гражданския брак" от презвитера Александра Карамихалева. Ето накратко какво посочва тя там. В първите 8 века от историята на християнството било разпространено разбирането, че бракът е дело на взаимната любов, единомислие и съгласие на волята на мъж и жена. И римското, и византийското, и гражданското, и църковното право се основавали на разбирането консенсус фацит нуптиас. Единодушието поражда брака. И абсолютно право на двойката било да избере формата на узаконяване на връзката си. В законодателството на Римската империя всяко постоянно полово съжителство на пълноправни свободни мъж и жена се считало за фактически брак и ролята на държавата се изчерпвала с това да регистрира факта на брака за нуждите на гражданското, семейното и наследственото право. За римляните бракът е съгласие между две свободни в своя избор страни, което е доста прогресивно разбиране в сравнение с другите цивилизации на древния свят, още повече, че утвърждават моногамията като единствено законна форма на брачно съжителство. За сравнение, при старозаветния юдейски брак най-важното е осигуряването на потомство, цел, която оправдавала и многоженството. Законодателството на християнска Византия до края на 9 век не се различавало от римското. Според конституцията на императорите Теодосий и Валентин 428 година, за да е действителен един брак, не са нужни нито брачни дарове, нито документи, нито каквото и да е тържество, а бракът на равноправни хора получава действителност вследствие на тяхното взаимно съгласие и надежността на свидетелите. Едва Юстиниан в 74-та новела, глава 5, придава на брачната клетва пред Библията стойността на факултативна форма на брак, наравно с приетите до тогава граждански форми. А в законодателния сборник Еклога на императорите иконоборци Лъв III и Саврянин и Константин V Копроним за първи път се споменава за църковното благословение като за една от юридическите форми за сключване на брак, наравно с родителското съглашение, свидетелството на приятели и подписването на специален документ. По същия начин, като за факултативна форма на брак, говорят за участието на църквата в бракосъчетанието и по-късните закони на византийските императори Полихрон 879 година, Епанагога, това са наименования на законите, 886 година, и в синтагмата на Валтасар 1335 година, където четем: брак се сключва посредством благословение, венчание или посредством договор. Основен източник на църковното учение за брака е Библията, според която бракът е установен от самия Бог още в рая. Първата брачна двойка е носител на висшата земна власт, суверени, на които е подчинен целият останал свят. Никъде в Библията не се откриват податки, че бракът е продукт на църквата или на държавата, а напротив, семейството е първата форма на църквата,
малка църква, както я нарича свети Йоан Златуст, и в същото време начало на държавата, тъй като всяка власт на човек над човека започва от думите на Бога за властта на мъжа над жената. И към мъжа си ще тегнеш и той ще господарува над тебе. Така че, както отбелязва професор Троицки, ролята на църквата и държавата по отношение на брака не е в неговото сключване, а в констатацията му като вече съществуващ факт. Тук е дадена посочка християнска философия на брака, професор Троицки. Ще оставя линк в описанието към статията в моя сайт. Това вече до тук беше на презбитера Кара Михалева. От тук вече продължавам аз. Както се вижда, взаимното съгласие на двама души от различен пол да заживеят заедно е било считано за форма на брак, но поради правните задължения от юридическа страна, това взаимно съгласие трябва да бъде узаконено пред представител на властта в присъствието на двама свидетели. Тези свидетели ние ги наричаме кумове, а за таинството на кумуването не се споменава нищо. И сега, защо са нужни свидетели за узаконяването на брака? И какви трябва да бъдат те? Близки или чужди, служебни? Това се определя именно от ролята на кумовете, а именно да наставляват в тънкостите на семейния живот младото семейство. И от тук е ясно, че това не може да бъдат чужди хора, защото те не могат да гарантират пред властта, че младите ще създадат една здрава социална единица. Кумовете застават като гаранти пред властта, че ще обучат младото семейство да създаде една здрава и продуктивна, основна градивна част на обществото – семейство. Значи кумовете трябва да бъдат познати на поне единия от младото семейство, такива, които познават добре поне единия от двамата. Това е свързано с доверието, понеже във всички неясноти и затруднения в общуването от ежедневния нов живот, младите трябва да се обръщат за съвети към своите кумове, към своите наставници в своето ново поприще и по този начин, следвайки техните инструкции, да осмислят тяхното свидетелство пред властта и попечителството, което са поели над тях. Както забелязвате, от самото начало говоря за кумове, а не за един кум. Това е така, защото не е логично да има само един кум, както това се случва понякога. За мъжа съветник е кума, а за жената кумата. И от тук произлиза една друга необходимост. Кумовете да са на почтена възраст, отгледали деца и с добро име сред съседите като добро семейство. Защото на какво ще научи единия кум и мъжа и жената? Какъв пример може да бъде за създаване на семейство някой, който не е семейен? Няма логика. Семейството и възпитанието като цяло имат духовно измерение и се подчиняват на духовни закони, установени от Бога. А при духовните закони за възпитанието не може да научиш на нещо някой, ако ти самия не си опитен в това, не си го преживял. Ето защо кумовете трябва да бъдат семейни, олегнали хора, които познават поне един от младото семейство. Но в по-ново време, разбира и 20 век, века на духовния упадък, материалистичния идеализъм, целта и смисъла на семейните древни ценности са силно размити и поради отслабване на изискванията от страна на родителите към своите деца, а също и под влиянието на новата вълна от някакви измислени свободи, младите, предимно в големите градове, отстъпват от традициите и поради своята младежка неразумност си избират за кумове свои приятели връстници. Но на какво може да ги научи някой, който няма опит в семейните неща? Още повече, че кумовете може даже въобще да не се познават помежду си, като единия е приятел на младоженица, а другия на булката. Има и друг вариант – да бъдат гаджета. Но след време се разделят не само помежду си, но и с младоженците. И тогава настава истинската трагедия. Младите започват да се допитват по семейни въпроси до своите приятели, а още по-лошо до своите майки. Ще ми бъде много любопитно да науча някаква статистика на развалени бракове поради допитване до майките. Защото именно майките са разрушили безчислено множество бракове със своите съвети към любимото чедо.
Защото колкото и да са големи вече децата, за своите родители те винаги ще си останат техните деца. И естествено, каквито и съвети да дават, ще ги дават по пристрастие. А колко са разумните родители, които знаят, че това не е тяхна работа и посмъртно не трябва да се месят в личния семейен живот на младите. Младите не знаят. Затова се обаждат на майките си. Ами майките? И те ли не знаят, че това са вече отделни личности със свой отделен живот? Аз това съм запомнил от моята покойна майка. До 18 години съм ти майка, след 18 съм ти само приятел. И това е единствената правилна позиция на родителите към порасналите и вече семейни деца. А ако не искат родителите да бъдат въвличани в семейни драми на чужди семейства, нека да се постараят да възпитат добре и правилно децата си от най-ранна възраст. Но ето младото семейство е тръгнало неуверено по своя нов път и с Божията благословия се увеличава с още един малък сладур. И тук идва необходимостта да се спази традицията и детето да бъде кръстено. И там, където има такава традиция, кръстникът на малкото трябва да бъде кума, респективно кумицата. И тук нещата стават още по-сериозни и още по-страшни. Защото ако за създаването на семейство кумовете поемат морална отговорност пред властите и обществото за правилно обучение в семейните ценности и тънкости, да в обществото да се оформи една морално здрава социална единица, то при кръщението кръстникът, независимо дали това ще бъде традиционно кума, вече поема духовна отговорност пред Бога и църквата за изграждането на нещо много по-различно и по-значимо. Не просто на добър човек, а на свят и съвършен християнин по примера на Исус Христос. И кръстникът вече ще трябва да носи отговорност не пред човеци, а пред самия Бог. Но тук идва въпроса. А кръстникът вярващ човек ли е? Имам предвид не просто вярващ, защото невярващи на практика няма, но православно вярващ християнин ли е? Защото тук важат същите духовни закони за възпитанието, създадени от Бога, и ако той самият не е невярващ, как ще може да научи на вярата своя кръщелник? Задълженията, които поема кръстника, му се дават от църквата с една определена цел – да възпита в истините на светата православна спасителна вяра своя подопечник. И тъй като в традицията е залегнало да се кръщават децата още докато са бебета, клетвените обещания пред Бога в невидимото присъствие на Христа и ангелите ги дава кръстникът. Това, което трябва да осъзнава кръстника е, че той дава клетва пред Бога и Неговата църква, като възприемник, да възпита в православните Христови духовно-нравствени закони и добродетели своя кръщелник и да го представи пред Господа в съдния ден, като каже с чиста съвест като пророка: ето ме мене и децата, които Бог ми даде. Да ги представи като достойни небесни граждани, какъвто и самият той е станал. Но колко от кръстниците са добре възпитани във вярата и съвестно изпълняват своите духовни задължения? Малцина. И това го казвам хипотетично, със слабата надежда, че все пак има някъде някои такива. А къде е мястото на родителите в духовното възпитание, когато го има? Родителите изпълняват първо поддържаща роля като помощници на кръстника, съобразявайки се с неговите духовни наставления, които имат по-голяма тежест от родителските и са по-важни. И справедливо е, защото децата са до време вкъщи при семейството си и родителите имат ограничени по време задължения към тях, а кръстникът има задължения към кръщелника си и през целия този живот и дори до страшния Христов съд. Затова и кръстникът е най-важната личност в едно семейство. И за да може той да изпълнява своите духовни задължения, родителите трябва да му оказват всякакво съдействие, а не да му пречат. В заключение ще кажа, че всичко гореописано се отнася до образа на един изряден, ако не съвършен начин на християнски живот и наистина блажени могат да се считат всички, които са успели да се вместят в тези рамки. А към всички, които се наемат да кумуват или да бъдат кръстници, мога само да се обърна с призива да бъдат разумни и да не поемат отговорности, които не могат да понесат, за които нямат представа. Виждате, че всичко добро в този живот е обвързано с много условности и ние не винаги можем да се вместим в рамките на тези условности. Но така е устроил Бог нашия живот.
Тесни са вратата и стеснен е пътят, който води в живота, и малцина ги намират. Дай Боже всички, които са прочели това, да бъдат сред тези малцина.